скоро върди го, татко, защото той е избран. Амин, дай Боже. Нека света и двамата заблуждението в името на Исус да бъде изкоренено в него. Върни го, Господи, като блудния син. Амин, Боже. Святи Дух, огън сия, запали в нас, да гори сърцата ни, с любов ни заложи. Йог Вендърсон. Святи Дух, огън сия, запали в нас, да гори сърцата ни, сила ни прати, за да стигнем там, в онзи вечен рай, където само за любовта отваря се врата, за да стигнем там, в онзи вечен рай, където само за любовта отваря се врата. Амин, Господи. Ако чаларо ли идва? Чалар. Святи Дух, огън сия, запали в нас, да гори сърцата ни, с любов ни заложи. Святи Дух, огън сия, запали в нас, да гори сърцата ни, с любов ни заложи, за да стигнем там, в онзи вечен рай, където само за любовта отваря се врата, за да стигнем там, в онзи вечен рай, където само за любовта отваря се врата.